Почваш? Да. Смесвай. Това е за домашен ябълков оцет. Първо измиваме бурканите добре. Тук са нашите биоябълки от градината. Измиваме много добре бурканите. В случая ще направим 2 буркана, 3 литрови. С домашен ябълков оцет. Измиваме добре ябълките, след което ще ги почистим от костилките и от местата, където имаме изгина. Започваме с нарязването на ябълките. Изчистваме средата, където са костилките. Ако имаме изгнило, също така ги изчистваме по и този начин. В този случай имаме ябълки около 2 кг за 2-3 литрови буркана. Така, и ги раздробяваме на малки парчета, долу-горе около на 2 на 2 см. По този начин продължаваме. Всичките ябълки ги нарязваме на парчета. Уникални ябълки от градината, био. От градината на дядо и баба. Така, пълним нарязаните ябълки, бурканите. Долу-горе около 3/4 от буркана трябва да бъде напълнен с нарязаните и измити ябълки. В случая са малко, ще донарежем още малко, за да допълним буркана. Така, и слагаме по една лъжица на един буркан мед, за да ускорим ферментацията, да стане по-бързо. Ето е така, по една пълна лъжичка. Медът, ако имаме домашен, е много добре, този е домашен букет. Така, допълваме с студена вода от чешмата или трапезна вода, както желаете. В случая сме сложили по една лъжица мед, за да ускорим ферментацията, но можете и по една лъжица захар, ако нямате мед. И оставяме малко, така 2 пръста отгоре, 2-3 пръста за ферментация, за да не кипне догоре. Стига. Така, даже от тук малко от тази водичка да долеем оттатък. Стига. Така, сега затваряме капачките на бурканите за по-практично. В случая много хора бъркат с лъжици, но ние ще използваме малко практика. Разклащаме добре, за да се разтопи меда вътре в водата, да се разтвори. Долу-горе по около 20 секунди на буркан е достатъчно. Така, поклащаме и другия. Така, след поклащането махаме капачките и слагаме, ние имаме тук тъй мрежички. Можете да сложите и някакъв плат дишащ, тензух или някаква памучна кърпа и завързваме, или най-добрият случай ластик, но ние нямаме в момента, и завързваме с някакво въженце. Може да се завържите, ако нямате ластик, за да диша. Така, в случая, ето, сме завързали по една мрежичка отгоре, но капачките не ги изхвърляме, защото всеки ден трябва да ги бъркаме сега в продължение на една седмица по 2-3 пътя.
Слагаме капачката отгоре, да ви покажем за по-практично. Слагаме, стягаме добре и поклащаме. Ей така. За деня по 3-4 пъти една седмица. После махаме капачката и пак на тъмно. Така. До тук сме готови с правенето на домашният оцет, ябълков домашен оцет. След 3 месеца ще ви покажем резултата. През това време пак ще направим клипове през няколко дни, за да видите протичането на ферментацията. Така, ето на следващия ден. Почваме да бъркаме пак ябълките, нашият домашен оцет, за да може тези ябълки, които са били отгоре, да слязат долу, защото остават на сухо. Иначе ще почнат да му хлясват. Ето виждате ли как са горе? И като се разбърка, вижте как падат долу. Няма да се притеснявате, че така се получава. То накрая ще се утаи, след като стане готов оцета. Всичко ще падне на дъното.